От началото на годината до сега увеличението в цените на агнешкото месо е в рамките на 10-15% спрямо от драстичното увеличение на фуражите, заяви Симеон Караколев. Търговската мрежа, цените никога не варират в толкова, как да кажа, тесни граници. Те са от до, мисля, че за миналата година по това време агнешкото върши от 12-12,50 до 5-16 лева килограм. Може би в някои вериги или в някои обекти, т.е. да не критизираме какви, може да е било и по-скъпо, в някои може да е било и една идея по-ефтино. Агнешкото живо тегло в фермите вървеше от порядъка на около едрова цена, т.е. за горе за големи бройки, вървеше от порядъка на около 5 лева без ДДС, имаше цени 5,20, стигаше дори 5,50, някъде може да е имало и малко под 5, но около 5 лева беше цената на килограм без ДДС. Цената на дребно по същото време беше от порядъка на около 6,57, може би. Тази година, какво наблюдаваме, в момента така, има сделки, които се сключват в така, доста региони на страната на цени от порядъка на 5,50, 5,80 без ДДС, което автоматично изчислено става въпрос за около 15%, 20% максимум, няма и 20%, но около 15% спрямо миналогодишната цена. В магазинната мрежа агнешко се наблюдава в момента около, така като гледам, от 13,50 до към 17,50. Опасенията на животновъда са да не се повтори ситуацията през 2019 година с вноса на агнешко месо от Северна Македония. По думите му, в резултат на безмитното споразумение между двете страни, българското производство на агнета се оказало неконкурентно. Македонското агнешко тогава влезе на 20% по-ниска цена от българското. Влязоха може би от около порядъка на около 150 тона, които са достатъчно да променят веднага пазарната ситуация към него момент. Прогнозите на Караколев са настоящите цени на агнешкото да се задържат за великденските празници. С уверение към търговските вериги, че страната ни е произвела достатъчно количество агнета, че да задоволят пазара. Има достатъчно агнета български, които да покрият българските нужди на българския потребител. Тоест, тук е момента за да се каже и в момента дори ни подготвяме писмо до Сдружението за модерна търговия да ги помолим да не купуват македонско агнешко, да се обърнат към нашото българското, към родното, тъй като то ще бъде абсолютно достатъчно, за да могат да се нахранят българските потребители. Това са само част от мерките, които ще предприеме Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, за да защити интересите на българските животновъди и да противодейства на евентуален срив на цените и да даде стимул на българските търговци да не прибягват към внос. Караколев коментира още експорта на агнешко за Европа и към трети страни. Не посочи конкретни цифри, но увери, че процентът е много по-нисък от този преди около 2 години, заради пандемията, която е свила потреблението в държави, в които традиционно сме изнасяли, като Гърция и Хърватия. Държава като Румъния, която традиционно подбиваше пазара българския с по-евтини агнета, от миналата година забелязваме, че това вече се обърна като тенденция точно в обратното, че румънците започнаха да реализират своите агнета на значително по-добра цена от тази, на която продаваха в България. Тоест цената вече, мога да кажем, на която реализират румънците за износ, се изравнява с тази, на която ние продаваме тук в страната. Караколев подчерта, че асоциацията неколкократно е поставила въпроса пред много министри за изготвяне на цялостна стратегия в животновъдството, но и до сега адекватен резултат няма. Думата стратегия, вижте вече как звучи изтъркано. Няма как да развиваш нещо без ти да имаш ясни цели. Няма как да го развиваш без да имаш някакъв план. Тоест, говоря за съвсем такива неща, които са в основата на, ако щете, на икономиката, в основата дори на всяка една инициатива, която се случва. И е нормално да, това нещо да продължим да го искаме в една абсолютна цялост. Тоест не да казваме само за месодайното овцевътство или за месодайното говедовътство, а говорим за животновътството като цялост, като част от едно, как да кажа, позабравено и вече не до там балансирано селско стопанство. Но тук е важно
каква ще бъде политическата воля за това, защото ние като браншови организации нееднократно и не само ние като организация, предполагам всички наши колеги са го повдигали този въпрос, на къде се развиваме, какво е нужно, какво ни липсва. И всички тези неща би следвало да намерят място в съответно едно, за мен поне, политическо управление.